когато годината е суха, за да умилостивият Господ, новоселяни правят обичая пеперуда. Вижте как, в благодарение на читалищната дейност, която пресъздава легендите и преданията, този обичай е живее и до днес. Основна участничка в обичая е момиче на 10-12 години. Той изпълнява ролята на пеперуда. Боже, Боже, чуя вие глащета и дай ми кишу да има берекет, да и бъда пълно све с грой за жито кукуруз и да имаш с коя да си раним удачица и тъй друга. Дай Боже! Пеперудата има свои помощнички. Всички се обличат в типични новоселски носии. Момичето, пеперуда е окичено с бозови стълкове и зеленина, които създават асоциация за плодородие и буен растеж. И така, цялото село изпълнява молебен за дъжд. Много съм се интересувала от историята на Ново село, от културата, от обичаите, защото тук има уникални неща. Смятам, че тези уникални неща трябва да придобият по-голяма популярност. Бабо, че се молимо на Бога да има берекет, да са живи и здрави, да парасте са големи и да помните спомени овие, що са от стари. Заповядайте, влизайте вътре. Айде. Аз се обръбих.